Смирението е най-висшата християнска добродетел. То действително се придобива много трудно. Понякога горделивостта ни обзема и ни води към грях. Днес правим разговор с един изключително смирен, много надарен творец, Мартин Ралчевски. За мен е огромно удоволствие, Мартин, да се видим, драго и на мен, да поговорим. Това е автора на книгата, по която беше направен и великолепният български филм "Не затваряй очи". Това е първият практически православен български филм. Филм, който спечели всички награди на един от големите фестивали в Америка за християнско кино. Филм, който вкара в залите много хора, надявам се още повече да влязат. Филм, който връща надеждата, дори може би не е толкова важно, но и политици влязаха в кината, президента на републиката, патриарха, най-важното, даже господин Ралчевски може би 2 пъти патриарха, което е изключително показателно за това колко душеспасителен е този филм. Слава Богу. Слава Богу. Преди да започнем така разговора и да поговорим за конкретния филм и посланията му, господин Ралчевски, да кажем, че освен че е изключителен писател, много талантлив, това ще покаже и негова книга, която ни подари, вие сте и богослов. Вие сте човек с такова образование, затова литературата красивата, която пишете, тя е изключително канонично издържана, така да кажем. Това е много важно. И ако искате малко и за това да започнем разговора, как се насочихте към вярата, как така тя озарява творчеството ви? Първо благодаря за поканата, за мен е чест. Как се насочих към вярата, трябва да върна назад повече от 30 години. Се насочих към вярата веднага след промените демократичните през 1989 година. Няколко месеца след това аз по стечение на обстоятелствата попаднах в вярата, в православната църква и много бързо така се развиха нещата при мене. Съвсем скоро, веднага година и половина-2 след това бях на 18 и кандидатствах в Богословския факултет. И оттам нататъка просто много бързо, много стремглаво си поех по този път. И как съм повярвал, как е станало, то е Божа работа. Някой път човек казва, аз търсих. Ние така вярващите хора имаме така един израз, който се казва още то от много векове. Бог те търси, Бог те намери. И аз просто откликнах. Тоест това е много интимно преживяване конкретно за вярата, защото едно е човек да разбира религията дори като философия и съвсем друго е да вярва и да намери Господа. И има го този момент, има хора много добре образовани, много така исторически подготвени, знаят църковната история, различни философски течения, но по сърце някак си остават по-чужди. Има други хора по-сърдечни. Казват, аз чувствам, аз разбирам, но пък са по-така с основни познания. Така че балансът е някакси много важен и затова е хубаво човек да е и образован. Наистина да е завършил висшето духовно училище, най-доброто, което е за България, Богословския факултет, православен. Така че аз го завърших и оттам нататък, почти 2 години след като го завърших, малко бях в тази област и след това живота ме отвя, иначе казано, по други пътища, други друми и аз не спирах така да се боря, да вярвам, да се надявам, че бихме могли с благодарение на нашата така Господ да води, да се издават тези книги, да се въцърковяват, да се веждат хора във вярата и винаги така се молих през годините да дай Боже някога да достигнем до много голям таргет цел, ако мога така да кажа, до киното. Това е много което беше дръзко. Беше дръзко, но слава Богу, ето. Слава Богу, аз гледах едно ваше интервю, в което вие казахте за това колко е важна силата на молитвата и това мисля, че става ясно и в самия филм. 70% от българите се обявяват себе си за православни, но може би една много малка част като процент са наистина практикуващи или разбиращи вярата. Какво е мястото действително на молитвата за вярващия човек? Аз бих казал, че молитвата е всичко и затова в този филм "Не затваряй очи", по романа, на който аз съм и сценарист, наблягам и много искам да покажа как се моли отец Павел. Това е един образ за мен, който е перфектният, идеалният свещеник.
получавам коментари, ама ти си пресолил манджата, няма такъв свещеник, какъв е той, нали, толкова вярващ. Да, защо пък не? Защо не? Защо? Аз така го виждам и в нужда, в болка, свещеника и изобщо духовника, той не трябва да се отказва. Аз така си го представям. Той трябва да е като един локомотив. Не спира. Напред, напред. И как става това напред? Като всичките му близки, най-добрият му приятел, майка, съпруга, деца, цялото обкръжение казва: стига вече. Стига. Това беше. Стига. Спри се, бе. А той казва: не, няма. Няма. И зрителят ще си каже: това вече е фанатизъм. Той отиде в една категория, но да не разкривам края, Господ възнаграждава. Така ще каже. Да не става ясно. Аз ще кажа нещо, което може би звучи малко по-силно и може би дори вие бихте се опитал да ме смирите, но ако ме попитат, ако трябва да избереш един филм в този живот, който да гледаш ти или детето, аз бих казал този филм. Аз бях потресен от това, което видях в киното в хубав смисъл. Не съм ревлив човек, определено, но в една огромна част от филма се опитвах да сдържам сълзите си, и то сълзи на очистване, на прочистване, сълзи не както в американските филми, една драматизация излишна, а съвсем човешко и много българско нещо. Смятате ли, господин Ралчевски, че ние българи сме загубили точно това, православието и вярата, и че търсим някъде щастието, където всъщност не е, а то ни е в ръцете това съкровище? Аз искам да кажа нещо. Това, което преди малко казахте, право ме докосна много сърцето, защото общественик и известна личност в България като вас, да каже такива думи, са истински... Аз просто не мога да въздържа. Целта е постигната, ако мога така да кажа. Някой да каже единствения филм да бъде това. Така че слава Богу. Слава Богу за тези думи. Аз просто изгубих мисълта, но... Казвам го абсолютно от сърце. Да, не. Излязах, направих едно видео човешки. Да, ние сме нямали предварителен разговор за това нещо и просто сега то става съвсем естествено. Но аз получавах и писма, и отговори, нали, в социалните мрежи. Нали, ще го гледам втори път, ще го гледам трети път. Но нали, това са по-непознати хора, но все пак, нали, това искам да кажа, нали, че съм трогнат и благодаря. Усещането е, без тук да богохулсаме, че Божията промисъл от началото до края във филма потресаващо е, така докосването до нещо много, много прекрасно. Да не издаваме много от филма, но ми любопитно е така вашата оценка за времената, в които живеем, тъй като вие живеете и в Англия, нали така? Да, през повечето време. Имате книга Антихриста. Много се говори за това, че едва ли ние практически в този свят живеем в последните или предпоследните времена, че наближава това време. Каква е вашата оценка? Това е много субективно. И ако аз кажа да, живеем в последните времена, ще бъде дръзко, защото те хората си го мислили това и да кажем примерно в 8-9 век или също си го мисли в 15 век, като пада Константинопол, края на света, идва империята падна, идва някаква друга вяра завладявани. Ние сме си го мислили в България, нали, като пада нашето Търновско царство 1393, после 96-та, нали, като пада Видин. Също имало такова чувство, нали, края на света идва. После в Русия, нали, монголите, като минават и просто я заличават. Те казват, ето падна Великата Русия. Няма я, какво стана, ужас. Така че го има този момент, нали, Първа световна, Втора. Така че това е присъщо на човека, когато е в много голям ужас и в много голяма скръб. И така световните сили са разклатили, да си мисли, свършва. Имам го това чувство, че наистина са близо времената, когато, нали, Господ ще дойде за втори път, както ни го обещал за второто Христово пришествие. Но то може да е след 5 години, може да е след още 80. Так, може да е и след много повече. Ние това не мога да се ангажираме. И самия факт, ако някой дръзва да се ангажира и да разчита и да казва сега е момента точно, въпреки че имам аз такава книга, е дръзко и неправилно, защото ние сме грешни хора и не може да го... Няма как да го предузнаваме. Какво да правим междувременно обаче? Защото това наистина е в Божите ръце, не в нашите. Ами ние трябва да живеем така, че края на света е нашата собствена смърт. Нашата собствена смърт, когато ние умрем, веднага заставаме на Божия съд
И Господ ни иска отговор. Какво направи? Как мина ти живота си? И то този отговор не е в някакъв диалог, той е нашата сама съвест ще ни изобличи. И ние трябва да сме готови за този отговор. Ние сега си говорим тук и си казваме, пред нас има време, ние не сме стари. Има време. Може да имаме 5 дни. Ние може да имаме 5 дни, ние не знаем. И от тази гледна точка, края на света е нашата собствена лична кончина, когато дойде. И ние трябва да сме готови. Това трябва да бъде и отправна точка на всеки християнин. Имате ли усещането, че в тая ерата на комунизма оставаме на страна поколенческите връжди, икономическите? Всъщност голямата щета е загубата на вярата и надеждата, че има нещо отвъд тленния живот, че има един вечен живот, за който трябва да се готвим тук на земята, и оттам едно обезверяване на българите голямо, което и до днес с цялото богоборство, което виждаме, с всички филми, които са срещу Христос, шегите по Олимпиадата, в наши времена и нов болшевизъм, че в крайна сметка ефекта на всичко това е загубата на вярата и обратно. Спасението е във връщането. Абсолютно. Точно така е. Защо нямаме ние подигравки към това, което е преходно? Имаме подигравка към Господ Исус Христос, към непреходното, към това, което ние направим. Една безкрайна, дори от човешки гледна точка, саможертвена безгрешен човек, дори само като човек. Да погледнем от гледна точка на един невярващ човек. И Господ Исус Христос за него е бил един необикновен човек според невярващия, но той е бил безгрешен, той умира. И как може към един такъв човек, дори погледнато съвсем така светски, да има подигравка, да има насмешка, да има гавра, да има написана литература срещу него, да има, ето са подигравка на тази Олимпиада, какво направиха тая общност цялата. Слава Богу, това вече да се надяваме, че ще отмине. Поне така изглежда, но според мен колкоче извяра се готви. Така е, така. То ще има удар, но ние как може да противоставаме на това? С молитва. Да се молим. С сила Бог да защити и това, което е тръгнало, тази борба да продължи. Ами аз си мисля, че това е истинското свидетелство за истинността на християнството, сравнено с другите деноминации, че колкото и да се опитват да го смачкат през вековете, първо цялата Римска империя, цялото това убийство на християни, масово. После имаме инвазията на изблъска на религията и исляма срещу него. После в днешно време, 20 век, имаме огромна стихия комунизма, която просто какво не направиха, нали? И Хитлер, и Сталин, особено Сталин, той просто обичал да вижда как страда църквата и да избива свещеници и монаси, нали, в сърцето на тази православна страна. И в целия той източна Европа. Борба срещу вярата. Сега в днешно време тази цялата лъгавата общност и изобщо всичко. Срещу нали, вярата, срещу църквата. Но не става, не може. Не се гаси и що не гасне, както е казано. Защото е истина. Защото Господ е зад нас. И защото когато има смирение, човек така подхожда и към врага си с любов и се моли за душата му, защото вижда какъв грях си слага врага му, когато го мрази. Тая общност е действително агресивна, дори когато аз така се опитвам да обърна внимание на някакви качествени, много смислени послания православни, някакви хора казват, ти дет се вика, онзи ден се кръсти. Така е, аз онзи ден съм се кръстил доброволно, но това е господин Ралчевски, защото съм се катехизирал в продължение на 5-6 месеца, както и в църквата трябва да се обучиш малко на истините на вярата. По-добре късно, отколкото никога. Първо и второ, съзнателно, бавно, без да претендираме. Не трябва, може би, православието да се бута напред, той не го прави така и църква. Той не се прави, да. То трябва с дела, след това, което вие сте направили, много повече хора ще обърнете към това. Едно малко чудо стана сега. Да. Приятели, господин Ралчевски ми подари неговата единствена книга, която практически не съм си набавил, защото прекрасната му литература действително вкарва хората по пътя така към Господ. Емигрант. Аз произволно просто. Произволно, не сме се наговарили, но много хубаво така посещение, няма да го кажа лично е. Обаче и вие сте практически емигрант. Какво ще кажете на тези българи? Може би ще по-щастлив от някой, не знае как се чувствате, щом сте все пак в Англия, но какво ще кажете на тези хора, които избягаха от България с надежда, но не успяват да се интегрират толкова добре на Запад, търсят щастието в икономическо благоденствие, а може би трябва да е някаква комбинация от духовно така богатство и успех на така земното поприще? Ами аз, за съжаление, нямам професия, защото това, което съм завършил като богословие, така ако може да го кажем по-светски като квалификация, имам възможност да бъда свещеник.
но аз съм грешен човек, аз не мога никога да облека раса, защото съм грешен човек. И това не е, това е за свещеника трябва да е образец. Аз не мога да бъда образец и поради тази причина не съм и дръзвал, дори да си го помисля. Макар така, нали, това да е велик идеал за мене. И аз нямаше какво да бъда, освен да работя в тия две сфери. Някъде или в семинарите, или в Богословския факултет. И там не е толкова лесно да се бъде, защото колко души приемат. И просто бех така някакси самоизхвърлен от системата, или как да го кажа. Уви. И аз не съм особено щастлив в чужбина. И бих казал на всички хора, които поради една или друга причина са извън България, братя и сестри, време да се връщаме в родината. И аз съм го решил и въпрос на време е, нали, съвсем кратко. Камъка си тежи където му е мястото и стига толкова. И на всеки ще го кажа и вече има такъв проправен път на обратно. В края на краищата няма кой да ме чака тук да каже заповядай, ти си някой, ето ще ти дам работа. Ако трябва цял живот ще се труда с физически труд и ще продължа, но ние трябва да сме си тук и дай Боже на всеки пожелавам след като поживее, пък да си се върне. Прекрасни думи, прекрасен призив и това, което казахте, всички сме грешни приятели и то затова трябва да има смирение към грешките на другите и да не съдим. Освен да даваме добри оценки на хубави неща. На мен ми е много любопитно в човешки план, защото и така и аз съм писал книги. Моя брат Мартин създаде издателство, с което издаваме, дай Боже, живот и здраве, и ние някоя книга. Имате прекрасно издателство, между другото, Edelweiss, но и ние да издадем и ваши и на други талантливи писатели. Как пишете книгите си? Някакво осенение от Бога ли идва, някаква муза или е въпрос на постоянство? Ставане рано, работа? То е нещо средно. Самия факт, ако кажа осенение от Бога, вече край, всичко свършва. Вече кажа, той се е взел на сериозно, не мога да кажа такова нещо. Чувство е, дълбоко чувство. И понеже работя трудна, тежка работа по цял ден, вечер се връщам в семейството, нали, да се погрижа съпругата ми и аз, 3 деца имам. Всъщност вече 2, защото едното си се върна в България. То си живее, тук си се устрои. Слава Богу, сега така постепенно се връща семейството. Но сега на съпругата ми 2 дечица, сме си все още там. И аз нямам никакво време. Трябва всички да легнат. Стане 10:30, 11. И аз да седна да отворя малко. Някой път от 7:11 до 12, 12:30. И бързам да легна, че на другия ден 6 ставам. И всичко е откраднато. Това и някакви болести ми донесе. Поради такива, нали, неврологични, постоянно като не спиш, нали, все едно един човек не се храни, накрая отслабва. Но това е цената. Цената е всичко откраднато. Нямам никакво време, в което аз да се почувствам спокоен, свободен. Аз даже не съм виждал монитор на дневна светлина. Аз даже не знам компютър, нали, как изглежда на дневна светлина. Все е на лампа. Така е. Това е някакво изпитание, да Бог ви да даде тази благодат и спокойствие, като се върнете в България, да може повече да творите и да остане време да предавате. Често става така в живота, че като вече дойдат условията, човек си казва, музата изчезва и всичко спира. си почивам. Сигурно. Така съм чувал, така съм виждал, че човек по трудности, като е на педал, като е в отеснение, нали, повече дава. Сега си представям някой човек с големи пораснали деца и спокойно има условия да твори или сигурно няма да се твори нещо, кой знае какво. Дали може би, нали, не знам, Бог знае. И изпада в леност лека. Да, изпада, да. Има го. Вашата молитва за България, така да свършим. Много хубави неща, мисля, че казахте. Приканвам тези, които ни гледат. Отидете и си подарете тази духовна радост. Не затваряй очи. Пригответе се за това, че ще преживеете много. Заведете и близки. Така, не ви каня на сила, но приканвам. По-скоро като им призив. Може би моята молитва е осъществяването на този филм "Не затваряй очи", който сега върви по екраните, за който аз искрено съм се молил със собствени свои думи, нали, Господи, благослови, помогни да се случи този филм. И години наред аз бях изцяло сам. И така постепенно Господ събра екипа, нали, режисьори, продуценти, актьори и нещата се случиха. И си спомням, когато бях на премиерата и така през няколко стола до мене, нали, Негово Светейшество патриарха, президента, и аз не мога да гледам филма.
режисьора вика, да, нещо ме пита за филм, аз не мога, аз съм в това. Дали ще им хареса? Дали ще им хареса? Сега, ако не им хареса и как така? И аз само мисля в големите гости. Нали, какво ще си помислят и после даваме един продукт, нали, на България, който дали ще се хареса. И казвам, това е една молитва на Петър, нали, на отец Петър, после на отец Павел, която е молитвата, нали, тя е молитва лична, тя е молитва в болката и в страданието, но тя е светла молитва. И тази молитва, тези думи на тези герои са и моите молитва. Нали? Той се моли от Салтира и със собствени думи. И моята молитва, може би, нали, както, как да кажа, е: Господи, пази моята родина, помоли всички да се разбират и да сме заедно и да няма вражда помежду ни, защото ние сме един малък народ. Нека да се обичаме. И накрая бих казал, нали, надявам се на тези, които не са гледали филма, надявам се да им хареса. Сигурен съм, че ще им хареса, и това, с което аз бих искал да завърша, е, че за мен господин Ралчевски и неговия екип, и актьорите, и режисьорите, и всичко е толкова професионално. За мен това е една жива икона. Жива икона за България.